Шабун неша в ибадатилlah. Не казва човек, не казва възрастен, не казва старец, казва младеж. Защо наблягаме точно на тази възраст пратеника Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям? Защото много ясно тя е най-важната в човешкия живот. Младеж, ако мога да кажем, това както един човек, един младеж стане шериатски пълнолетен, или ако да речем това 15 години, до колко е младеж? До 40 или до 30? Зависи кой как се чувства. Зависи кой как се чувства. Няма определено в шериата докъде един човек е младеж, но става въпрос, че тази възраст, младежката, е най-важна, както за този свят, така и за отвъдния. Защото в тази възраст един човек може всичко. Може да работи, може да печели, може да се учи, може да се издига, може да развива бизнес, абсолютно всичко може. Но в тази възраст може и да прави ибадет. И трябва да прави ибадет. Трябва да бъде подчинен, да има подчинение към Аллах. Но защо е спомена тази възраст? Защото тази възраст има най-много предизвикателства. Защото тази възраст има най-много предизвикателства. Защото в тази възраст, особено сега в нашата обстановка, къде са младежите? В дискотеки, в ресторанти, в кръчми, в механи, с наркотици, с алкохол и така нататък. Това е лесният път. Това е и казват купонясане. Така, за да може един човек да бъде в подчинение на Аллах, да дойде в джамията, да направи ибадет, да направи намаз, да се подчини на Аллах Та'аля, иска да се пребори с тези пороци на днешното време. А това никак не е лесно. Толкова беше лесно, сега джамията ще да пълно. Но това не е лесно. И защото не е лесно, Аллах Та'аля ще награди тази малка група, говорим за сега, която се пребори с страстите на днешното съвремие, с тези предизвикателства и се подчини на Господаря Аллах Субхану ва Та'аля. И това наградата ще бъде на съдния ден, спечелване на милостта на Аллах Та'аля и сянка и джаннет след това. Защото тази сянка е в началото. Когато се говори за началния етап на съдния ден. А след това следват много неща, които ние сега няма как да ги изброим и да ги кажем. Вие може би сте ги слушали и ги знаете. Затова вижте колко е важно тази етап. И този, който успее, и този, който Аллах Та'аля го напъти по-точно. Аллах Та'аля види в неговото сърце намерение, добро намерение и Аллах го напъти, защото това напътствието е най-големия дар от Аллах Та'аля. Да бъдеш напътен в тази възраст. Сега, много е лесно, когато се пенсионираш, остарееш и не можеш да пиеш, не можеш да пушиш, не можеш да правиш други работи харам и не ти остава нищо друго, освен да иш при пенсионерите в джамията. Но въпросът е, когато си млад, да го направиш това. Да се пребориш с всички тези предизвикателства и наградата, наградата е огромна. Защото Аллах Та'аля е справедлив и възнаграждава според трудността. Следващото, което споменава,